покажеш. Това какво е? Аплодисменти за Стела, браво на нея. Даная, това си ти, нали така? Заповядай. Даная, тук е? Я да ви попитам, някой от вас двамата може ли да ви покаже позиции на ръцете? Това какво е? Браво, аплодисменти, чудесно! А вече сме готови да видим нашите балерини с прекрасния танц на цветята. Те вече получиха своите цветенца, подреждат се още мъничко и сме готови да започнем. А тук на сцената искам да поканя вече големите балерини от ОДЗ номер 19 Деница. Искам да отправя покана към директорката госпожа Антонета Кръстанова и неин представител да дойде тук при нас на сцената, за да излучим купата. Така мълчугани, който си е получил дипломата, подаръчето и талончето от мълчуган великан за безплатна рисунка